силикон за рая. Ако съм сгрешил, прости ми. Тогава защо ме наричаш проститутка? И какво, ако още утре ме оперират? Каталина, не бъди наивна. Кажи ми, какво искаш от мен? Обещавам ти, че никой, абсолютно никой няма да се забърка с госпожицата. Спрете! Определено някои хора са слепи за късмета, Каталина. Само не ми казвай всяко зло за добро. Моля те. Проклетите кучи синове са избягали. Пол, Химена, Ванеса и аз сме проститутки. Момичета, ако наистина не сте спастили пари, знаеш ли сте загазили? Колко струва операцията? 5 милиона. Трябва да свърши една поръчка и печалбата ще е за теб. Хлътнал съм по едно момиче, а то дори няма силикон. Ще кажем на Лорена да я доведе. Намерих ти работа, деца. Ще работя в една фабрика за бельо. Как ви се струва? Готово ли е? Добре, кукли, сега е ваш ред да се съблечете. Да, но първо ще ти поставим превръзка на очите. Не, така не е забавно, искам да ви виждам. Важното е да ни почувстваш и да ни отгатнеш. Моля ви, нека погледам, после ще ми завържете очите. Не, драги. Виждаш ли нещо, Хорхе? Какво правите? Джесика, току-що си свали сутиена. Боже мой! Аз съм сляп, ще умра. Преди да започне шоуто, ще ти зададам няколко въпроса. Питайте каквото искате, котенца. Обещавам да ви наема един голям луксозен апартамент. А всяка от вас ще получи по една кола и ще ви заведа на пътешествие в Европа. Чухте ли ме? Така ли? И с какви пари, Хорхе? Ти си обикновен бодигард. Не, куклички, грешите. Започнах изгоден бизнес. Ще пренасиме дрога с Мартинес. Поздравления! Браво на теб! Добре, първият въпрос. Би ли искал да... Казвай, скъпа. Да изнасилят майка ти. Що за въпрос? Разбира се, че не. Сега е мой ред. Ще ти е приятно ли да изнасилят сестра ти? Не, не, разбира се. Добре, сега ще ти задам един много лесен въпрос. А би ли искал да изнасилят дъщеря ти? Не, очевидно е, че не искам. Ако все пак това се случи, би ли искал да го направят един, двама или дори трима? Не, нито един, нито двама. Отговори. Добре, добре, един, но мисля, че се уклонявате от темата. Ще приключим с въпросите за насилие и ще преминем към по-пикантни неща. Ако знаеше, кой е изнасилил дъщеря ти? Никой не е посягал на дъщерите ми. В случай, че това стане и научиш кой го е извършил, какво ще направиш? Кажи. Иска ли питане? Ще убия нещастника. Трябва да знаеш, че напълно споделяме философията ти, Хорхе. Изнасилвачите трябва да бъдат убивани и накълцвани на парченца. Какво е това студено нещо? Какво ми правите? Пуснете ме! Настоявам! Да ме пуснете! Още сега ще ти кажем какво ще направим с теб. Проклет изнасилвач! Не! Ще ти отмъстя за онова, което ми причини, негоднико! Не! Хорхе, ще те научим да уважаваш жените. Гнусен, жалък червей! Пуснете ме! Пуснете ме! Под дяволите! Hey, niña, ¿por qué? ¿Quién te ha roto el corazón? Каталина е истинска прелест. А баронът? Баронът се казва Байрон и е на 18 години. Напусна училище, но понеже обожава моторите, постъпи на работа в един сервиз. Добро момче е. През свободното си време мие стъклата на колите.
Така ми помага в домакинството. Дава ми спечелените пари, за да пазарувам и да имаме храна. Даниилда, изглеждате уморена. Искате ли да си починете? Не, трябва да завърша първия модел. Обещах да ви предам 3. А ми остават само 2 дни. Мога да ви дам още време. Вие сте много щедър, но не е. И животът. Ще спази оговорката ни, Дон Антонио. Само не мога да остана до по-късно, защото не успях да сготвя. И децата ми сигурно са гладни. Мисля, че негодникът никога повече няма да получи ерекция. След това, което сте му причинили. Поне знам, че никога вече няма да изнасили дори една жена. Никога. Какво стана после? Доста се постарахме. Не спираха да ме удрят крушетата, валяха едно след друго. Но аз не им казах къде сте. Много съм ти благодарен, Хорхе. Ако не беше ти, може би щях да съм мъртъв. Колко бяха? Около 5-6. Да ви призная, шефе, видях, че са много. Но успях да врасна 2-3. А те ставаха все повече. Ако не бях скочил от колата, в която ме бяха натикали, със сигурност сега нямаше да съм тук. Кажи ми, имаш ли представа кой стои зад всичко това по дяволите? Предполагам, че е някой от хората на Кардона. Тити или Морон? Тогава да се подготвим, защото войната ще е тежка. А ние нямаме нищо. Трябва ни власт, а тя се постига с пари и дрога. Оправи се, защото тези дни ще трябва да изпратим някаква стока, ако ли не Робърт ще помисли, че го бодалкаме. И тогава край с нас. Задължително е да изпратим дрога. След като го пребихме, решихме да му вземем парите и кредитните карти. Всичко му взехме. Момичета, колко му измъкнахте? 1,200,000 в брой. И 2,000,000 от картите. Страхотно. Значи си осигурихте мангизи. Не, Ванеса. С Каталина се разбрахме да поделим парите с вас. Така ще издържите, докато онези типове се върнат. Момичета, аз ще приема, защото у дома сме много зле. И не вярвам наркобароните да се върнат. По новините казаха, че са избягали в Венесуела. И аз не се надявам да ги видя. Реших да приема случилото се като едно приключение, обогатило живота ми и нищо повече. Утре се връщам в училище. Идеята никак не е лоша. Не, не, не. Само като си помисля за даскалото и ми призлява. И аз няма да се върна. Обадих се на някои хора в Богота. Искам да започна нов живот. Момичета, в столицата са големите пари. Ката, и аз искам да се върна в училище. Наистина ли? Тогава, утре трите заедно ще говорим с директора. Може пък да ни приеме. Кой знае? Няма да е лесно, защото отсъствахме няколко седмици, но можем да опитаме, нали? Да. Мама много ще се зарадва. Много. Албейро? Албейро, какво правиш тук? Албейро. Не знам, Доня Илда. Заспал съм. Защо не влезе в къщата?
Когато дойдох, Байрон излизаше, затова реших да почакам отвън и съм задрямал. Това е. Да почакаш. Каталина. Исках да я видя. Влизай. Ще ти разкажа как мина първият ми работен ден. Къде се намира фабриката? На три спирки от тук. Казва се конфекция Дани. Знам я. Преди време правех там штампи. Наистина ли? Алберо, толкова съм щастлива. Собственикът е истински кавалер. Ясно. Държи се с мен като с дама. Казва се Антонио. И е много любезен. Трябваше да работя на една от машините, но накрая се озовах в дизайнерския отдел. Да. Много съм щастлива. Този човек ми позволи да му представя някои идеи. Поръча ми три модела за бельо. Представиш ли си, ако ги одобри? Мога да стана известна дизайнерка и да спечеля много пари с таланта си. Господи, винаги съм мечтала за това. Здравей, скъпи! Здравей, скъпа! Какво ти? Нищо, утре ще ставам рано за работа. Може ли да поговорим за момент? Не, по-добре утре. Албейро! Здравей, мамо! Здравей, миличка! Приготвям вечерята. Казвай, как мина? Много добре, скъпа. Мисля, че мечтата ми да стана велик дизайнер най-сетне ще се сбъдне. Наистина ли, мамо? А как, защо? Представи си, собственикът на фабриката ми даде възможност да му представя свои модели за бельо. Мамо, това е чудесно, наистина. Господ знае, че ти заслужаваш цялото щастие на света. Дъще. И аз имам добри новини за теб. Така че щастието ти ще е пълно. Наистина ли? Да. Връщам се в училище. Каталина, скъпа, нали не ме лъжиш? Не, мамо, няма такова нещо. Вече реших. Отутре ставам примерна. Миличка, слава на Бога. Това е чудо. Момичето ми. Мамо, искам да завърша училище, да постъпя в университет и да имам професия. Принцесата ми. Само че утре ще трябва да дойдеш с мен в училище. Не мисля, че ще ме пуснат след толкова много отсъствия. Ще трябва да поискам разрешение във фабриката, но Дон Антонио няма да ми откаже. Какво ще кажеш да го отпразнуваме с вкусна вечеря? Аз ще ти помогна. Боже мой, това щастие ми идва в повече. Мамо, трябва да ме научиш. Аз дори пържени яйца не мога да приготвя. Убели това. Скъпа, а какво стана с идеята да си направиш пластична операция и да се издигнеш? Нищо, мамо. Реших да оставя нещата така. Мамо, ще потърся рая с вътрешната си красота, а не с външния си вид. Salió de casa sin solo una niña. Y la noche la volvió mujer. Quiero decirte que me gusta como eres. Carmen Villalobos, Catherine Siachoque, María Fernanda Yepes, Aileen Mujica, Juan Diego Sánchez, Fabián Ríos, Gregorio Pernia, Guillermo Quintanilla, Alejandra Pinzón, Linda Balducci y други. Solo quiero que usted me dé un poco de dinero y volverme una actriz de verdad.
сценарист Густаво Болива. Оператори Хуан Пабло Пуентес и Едгар Нейсер. Музика Мигел де Нарвайс. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Верони. Силикон за рая. Реших да се върна. Няма да ходя в Богота. Не искам да се разделям със своите приятелки. Това е чудесно. Ще видиш колко ще е хубаво в училище. Да, отново се чувствам изпълнена с надежди. Сякаш животът ни поднася втори шанс. Момичета, мислех си, случилото се с наркотрафикантите беше знак. Господ иска да следваме този път, да постигнем нещо в живота. Нещо значимо. Здравейте! Каталина, много си хубава в униформа. Благодаря ти, Паула. Радвам се, че размисли. Благодаря ти, Каталина. Трябваше да избирам между това да стоя вкъщи и да уча. Реших да уча. Момичета, майките ви няма ли да дойдат с мен при директора? Добре. Аз ще говоря от ваше име. Хайде, мамо, да влизаме. Да, дъще. Не успях да предупредя собственика на фабриката. Хайде, бързо. Къде отивате, госпожици? Да не мислите, че училището е хотел, в който можете да влизате и излизате, когато пожелаете. Не, госпожо, напълно сте права. Искам да говоря с директора и да му обясня причините за отсъствията им. Влезте, но не вярвам да ви приеме, особено ако нямате записан час. Нямаме записан час, защото желанието на човек да се учи не се програмира. Извинете. Добър ден, госпожице. Дошли сме да говорим с директора. Кой го търси? Кажете му, че е Илда, майката на Каталина Сантана. Имате ли записан час? Не, нямам. Директорът на едно училище не трябва ли винаги да е на разположение, ако учениците му имат проблеми? Един момент, ще го попитам дали може да ви приеме. Дали можел да ни приеме? Ама че хора, ако някой открадне нещо, няма да му трябва час. Какво иска? Не знам, господине, не каза. Сега съм зает. Да дойде в други ден. Нямам време. Добре, господине, извинете. Доня Илда, директорът не може да ви приеме сега. Каза да дойдете в други ден. Заповядайте тогава. В други ден ли? Не, госпожице. В други ден е късно. Трябва да ме приеме сега. Сега. Разбрахте ли? Вижте, няма да мръдна от тук. Знаете ли защо? Бъдещето на тези момичета е заложено на карта. Не мога да чакам до в други ден. Ако този господин не ме приеме сега, ще се оплача в Министерството на образованието. Няма да оставя това така. Какво става? Тези момичета бяха напуснали училище. Но размислиха и искат да се върнат. Моля ви, умолявам ви, поговорете с учителите. Нека им позволят да посещават часовете. Моля ви. Елате да се разберем в кабинета ми. Да, господине. Госпожици, почакайте тук, ако обичате. Здравей, татко. Дъще, сега трябва да реша един въпрос. Да поговорим после. Здравей, Ната. Как си? Добре. Използвам, че баща ми е директор, за да избягам за малко. Защо го правиш? Имам много проблеми вкъщи. Исках да изляза, за да се поразея. Извинете за скандала отвън, но трябва да ме разберете. Тези момичета бяха напуснали училище, водени от глупавата идея
да спечелят лесни пари. Но слава на Бога, размислиха. И сега искат да се върнат в училище. Това няма да е никак лесно, доня Илде. Нима. Не ви вярвам. Не трябва ли да обратното? Би трябвало да приемете с отворени обятия децата, които са напуснали, но после са се разкаяли и са решили да се поправят. Би било прекрасно. Да, би трябвало да е така, но местата, овакантени от децата, които вече са напуснали, веднага се попълват от желаещите да се изучат, госпожо. Чудесно. Тези момичета искат да учат. Днес искат, но това не е гаранция, че утре няма да се подадат на мързела и отново да избягат. Тези момичета не се славят с добра репутация и да ви призная, много трудно ще намерят място в нашето училище. Много внимавайте какво говорите, господине. Мога да подам жалба за клевета. Имате ли доказателства за твърдението си? Нещата май взеха да загрубяват. Наталия, жалко, че баща ти има такова мнение за нас. Спокойно, Катя. Баща ми мисли така за всички жени. Дори на майка ми не й дава да излиза навън. Непрекъснато я малтретира. Мъжете са едни лицемери. Не отговорихте на въпроса ми, доня Илда. Какво ми гарантира, че утре няма отново да избягат? Ако сега им простим, смятате ли, че ще дадем добър пример на другите ученици? Нищо не гарантира, че няма да го направят. Но в това се състои и призванието ви. Професията на учителя е да накара учениците да обикнат учението. Нали? Учението не се налага. Човек прави каквото може, но... Всъщност дори не трябва да обсъждаме тази тема. Докато двамата с вас спорим, отвън чакат четири момичета, които бяха тръгнали по лош път. Но днес те размислиха. Какво ще стане с тях, господине? Нима ще им попречите? Нима ще унищожите мечтите им и ще ги изгоните, за да се върнат на улицата и да се превърнат в пъта? Пъта? Какво е това? Пъта означава плячка за трафикантите. Мишена за престъпниците. Ще бъда откровена с вас. Тези бедни, необразовани момичета лесно попадат под лошото влияние в квартала и се превръщат в плячка за трафикантите. Точно такива наивни и млади момичета търсят онези мъже, за да задоволят ниските си животински страсти. Разбирате ли какво ви казвам? Да, да, да. Нека преразгледам техния случай. Трябва да свикам педагогически съвет, за да обсъдим въпроса и да вземем решение. Вие сте директорът. Вие управлявате това учебно заведение. Една ваша дума е достатъчна, за да не тръгнат тези момичета по лош път. За Бога, направете го. Помислете, че на тяхно място можеше да е дъщеря ви. Умолявам ви. Моля ви. Добре. Още днес, следобед, ще насроча педагогически съвет. И утре сутрин ще ви съобщим решението. Добре. Само ще ви моля да не забравяте думите ми. Няма да забравя думите ви, доля Илда. Приберете се вкъщи с момичетата и им кажете да почакат до утре. Ще направя всичко възможно те да се върнат. Много добре. Благодаря. Госпожице, къде са момичетата? Тръгнаха с дъщерята на директора и казаха, че ще се видите по-късно. Добре, благодаря. Каква скука? На твое място щях да полудея. Не ми дава да имам приятели, нито да излизам и да ходя по купони. Дори не мога спокойно да ям сладолед.
Так му щях да го излъжа, че съм болна, за да се видя с гаджето ми, иначе не ме пуска. Не се тревожи. Ние знаем как да поправим нещата, нали? Нали така? Не. Скъпа, по-добре мълчи. Всеки има право поне веднъж в живота си да се позабавлява на воля. Тогава какво ще правим? Ще опиташ от всичко. Първо ще ти представим една приятелка, която учеше с нас. Казва се Джесика, сигурно я познаваш. Да, викаха и дяволчето, нали така? Да. Е, тръгваме ли? Мислех, че сте на училище. Изобрите математически формули, литературни творби, имена на реки, джунгли. Стига, Джесика, не ни се подигравай. За твоя сведение още не са ни приели. Поздравявам ви. Училище, мъчилище. Джесика, не говори така. Ако човек има образование, може да си намери работа, а не от всякъде да го гонят. Добре, твоята дума срещу моята. Слушайте, коя е хлапачката? Не е ли дъщерята на директора? Да. А тези щуриглави искат да я покварят. Значи сте попаднали на правилното място. Ще го направя гратис. Не съм ви казвала, но този мръсник, баща и ми предложи да спя с него, бил много самотен. Така ли? Виж го ти, негодникът. Джесика, съгласна съм, но Наталия няма вина за това. Няма значение, Каталина. Щом иска, не можеш да й забраниш. Ти също дойде по собствена воля. Здравей! Джесика, не се върна в училище. Не, за какво? Джесика, Наталия е малко объркана. Казах ми, че ти ще й помогнеш. Нали? Разбира се, скъпа. Бихме могли да започнем с уроци по билярд. Ами... Добър ден, Дон Илда. Добър ден, Дон Антонио. Как сте? Добре, благодаря. Шефът на персонала ме уведоми, че днес сте закъснели с половин час. Да, господине. И ви моля за извинение. Трябваше да се погрижа за един важен въпрос в училището на дъщеря ми. Обещавам ви днес да остана след работно време, за да наваксам. Този път ще си затвори очите, но занапред ще ви моля да ме уведомявате. Да, господине. Разбирам ви. Мислех да ви се обадя, но беше много рано и ми беше неудобно. Не се тревожете. Не е нужно да оставате след работно време. Да, господине, благодаря. Мога ли да ви поканя на обяд? Дон Антонио, аз си нося храна от вкъщи. Но все пак ще приема поканата ви. Някакъв специален повод? Да. Идването ви във фабриката. Дон Илда, предчувствам, че бизнесът ще потръгне. Е, колеги, събрах ви днес, за да решим един спешен въпрос. За онези момичета, които приемат училището като място за туризъм? Точно така, колега, точно така. Госпожиците Каталина, Ванеса, Паула и Химена от 10-ти клас. Не разбирам. Тези момичета не са влизали в часовете ми повече от седмица. Не виждам никакъв смисъл да обсъждаме връщането им. И защо да не дадем шанс на децата? Разбрали са, че мястото им е в училище, а не на улицата. Има доста проблеми, колега Санчес. На първо място,
можем да дадем лош пример на останалите ни възпитаници. Именно. Това ще се окаже пагубно за прилежните ученици. Сякаш им казваме, вървете си от дома, починете си няколко месеца, после се върнете. Ние ще ви пазим местата. Точно така. Очевидно е, че няма да е добър пример за тях. И на второ място, което е по-важно, носят се слухове за лошата репутация на тези момичета и се говори, че те са проститутки. Това не е просто слух. Доказано е, че тези госпожици са тръгнали по лош път. Хората са ги виждали сутрин рано да слизат от луксозни коли, отрупани с подаръци. Не, няма дим без огън. Джесика, искам да си вървя, не ставам за това. Спокойно, скъпа. С малко практика за една седмица ще играеш по-добре и от нас. Нали, момичета? Дано. Но за това трябва да се упражняваш. Най-добрите карамболи се постигат с много упражнения. Давай. Покажи, скъпа. Повдигаш леко дупе и се съсредоточаваш. Възможно е да са тръгнали по лош път. Но не виждам защо да не ги спасим от улицата, като им дадем втори шанс. За Бога! Има опасност да покварят момичетата, които все още са почтени. Това е относително и зависи от възпитанието, което даваме на децата ни. Например, дъщеря ми Наталия. Тя никога не би се сприятелила с тях. Никога няма да им мине и през ум да бъде като тези момичета. Госпожици, един момент. Трябва да го отпразнуваме. Не искам да влияя на решението ви, но аз гласувам тези четири момичета да не бъдат допуснати до учебни занятия. Съгласен съм с вас. Би било пагубно за дисциплината в училище. Аз гласувам против връщането им. Ако вече са осъзнали, че животът на улицата не е правилният път, трябва да им помогнем, да им дадем втори шанс да се променят. Задължително. Добре, два на един. Вие, колега. Мисля, че една гнила ябълка разваля останалите, а тук става дума за четири гнили ябълки. Много добре, три на един. Какво мислите вие, госпожо Тереса? Знаете мнението ми. Тези момичета не са добър пример за училището ни. Ако извиним отсъствията им, ще проявим неуважение към останалите ученици. Гласувам да си останат вкъщи. Госпожици, един момент, трябва да го полеем. Първия карамбол на всяка жена се отбелязва с чашка. Не, Джесика, аз не пия. Това е било преди, скъпа, но сега, ако искаш да сме приятелки. Джесика, щом Наталия не иска да пие, не я карай на сила. Каталина, млъкни. Не, Джесика. Писна ми непрекъснато да покварявате другите. И не ми излиза и с номера, че аз вече съм го правила. Защото моят случай е различен. Аз тръгнах по своя воля. Сама ви потърсих. Така беше, нали? Извинявай. Каталина, къде отиваш? Химена, остави ме на мира. Остави я. Объркана е. Надява се да се върнат в училище. Е, момичета, купонът продължава. На здраве! Нима мислите, че те ще си останат вкъщи? Не е наш проблем къде ще отидат, колега Санчес. Резултатът от гласуването е ясен. Гласът ви не е достатъчен, за да промени решението ни. Тези момичета няма да бъдат приети. Един момент. Не закривайте това заседание, преди да сте чули моите съображения. Аз ви изслушах. Исках само да знаете, че попарвате надеждите и мечтите на тези момичета да постигнат нещо в живота.
Те сигурно осъзнават, че са сгрешили и сега по собствена воля, а това е много важно, по собствена воля са решили да се променят. Искат да се изучат, да се върнат в училище, да намерят вярната посока в живота. Моля ви, разберете, че единственото, което ще постигнем с това прибързано, необмислено и неразумно решение е да попречим на момичетата да се надяват и да вярват, че съдбата може да им даде втори шанс. Така, само ще ги тласнем по-лош път. С една дума ще ги оставим в ръцете на наркотрафикантите. Трябва да се опитаме да ги върнем към живота. Моля ви, уважаеми колеги, на вашата съвест ще лежи, ако се случи нещо с тези момичета от тук нататък. Молете се на Господ някой ден, когато най-малко очаквате, да не се окаже, че вашата дъщеря, сестра или племенница е попаднала в същия ад. Животът ще си прибере дължимото за този момент на непоколебимост от ваша страна. Моля ви, размислете! Само не казвай, че с нас не ти е забавно. Напротив, Джесика, нали утре пак ще избягаме? Моля ви, кажете да, беше very cool! Какво? Да, разбира се. Всичко зависи от решението на учителите. Ако ни приемат обратно, ще се държим добре и ще бъдем послушни. Само до ваканцията. Паула, трябва да вземем учението на сериозно, иначе защо ще се връщаме? Така е, не съм казала друго. Ако се върнем в училище, ще бъдем прилежни и ще наваксаме пропуснатото време. Ще ме накарате да се разплача и да размисля. Хайде, Джесика, върни се. Ще си прекарваме страхотно в междучасията. Да, Джеси, ако не си с нас, много ще ни липсваш. Да, Джесика, кажи да. Джесика, няма ли да те е яд, че ние до година ще се дипломираме, а ти не? Добре да е, убедихте ме. Значи се връщаш? Момент, момент. Нека да е ясно, че не се връщам заради учението. Няма значение. Връщам се, защото ми харесва да купонясвам с вас. В края на това заседание ще кажа, че човек не може да отговаря за чуждите действия. Ако тези момичета искат да провалят живота си, проблемът си е само техен. Достатъчно големи са, за да намерят начин да не тръгнат по лош път. Потвърждавам решението си. Момичетата няма да се върнат в училището и точка. Ало? Здравей, мамо. Здравей, скъпа. Радвам се да те чуя. Когато излязох, не ви намерих. Да, тръгнахме си, защото ни хвана яд, че така се унижаваш пред директора. Трябваше да се очаква. Дъще, оставила съм ви обяд. Да, мамо, благодаря ти. Сега ще хапна. Има достатъчно за Байрон и за Албейро. Да, мамо, но аз съм сама вкъщи. Байрон е излязъл, а Албейро днес не е идвал. Запази им. Добре, спокойно. Мамо, обадиха се от училище. Искат утре сутринта да отидеш при директора. Боже мой, сигурно вече са взели решение да ви върнат. Дано, мамо, дано. Много искам отново да уча. Кълна ти се, ще се взема сериозно с уроците. Знам, миличка, знам. Бъди спокойна. Почти съм убедена, че ще ви върнат. И аз, мамо. Знаеш ли, ще си приготвя униформата и ще си подредя учебниците. Добре, дъще. Можеш да попиташ някой от съученичките ти за материала, който си пропуснала. Да, да, мамо. Добра идея. Ще поискам от Наталия да ми вземе тетрадките си. Добре, миличка. Обичам те. Пази се. И аз те обичам, мамо. Дъще, Бог да те благослови.
Здравей, дъще. Здравей, мамо. Какво има, Джесика? Мамо, униформата ми чиста ли е? Какво ти е, мамо? Дъще, реших, че повече няма да учиш и я подарих. Защо? Защо първо не ме попита? Джесика, наистина ли ще се върнеш в училище? Да. Естествено, сега ще трябва да си потърся назаем. Така ли? А кой ще носи парите вкъщи? Не знам и не ме интересува. Това не е мой проблем. Откакто навърших 13, непрекъснато ми искаш пари. Вече не издържам. Хората, за които работих, заминаха, затова ще завърша училище.